Здравейте, аз съм Небирот. Днеска ще ви покажа дрон синтезатор. Какъв е звука от дрон синтезатор? И днеска ще ви покажа някои много страшни звуци. Дрон синтезаторите, те са произведени да издават е такъв плашещ зъл звук. И този хор, който чуваме в бакграунд, това е просто като пример да се развихря и да видим какъв звук може да вземем от тези дрон синтезатори. И нека да чуем сега всичко на Full Power. Дай му още, дай му още, още му дай. Така звучи един истински дрон синтезатор. Просто тук се играе с опциите на самия синтезатор, за да взема всички тези различни ефекти, които чухме. Thank you.
Какъв е този ефект? Вали дъжд и духа вятър. Поне за мен така звучи.
да добавя малко реверб. Това на мен ми звучи като хор. Отада!
Thank you.